Не. Мама ти откачана. Your mother unhinged. Бълък. Това не... Имаше бати тъпия трейд. Напусни. Чакай малко. Какъв дамил? Какъв дамил Night One? Стой, че без да искам нещо направих не каквото трябва. Така. Сега ще научим. Big Kit. Какво е Big Kit? Стига падове, леле, много ме дразни, много тъпо. Много е тъпо, че постоянно се пребивам. Наистина е много тъпо. И тук мога да използвам. Стига с този стики ки, бе, ламер! Стики ки, майка ти стики ки. Така. Стига с тия стики ки, бе! Ако падна, ще щупа нещо. Моят ставащ шестокласник стана. Президента на училището, какво беше? Кмета на училището, такова. Аз съм толкова тъп, ти си толкова умен. Девин. Доспива ви се. Окей. Девин, спи ви се. Затваряйте очите. Когато се събудите, ще ме спонсорирате.